често пъти забравяме, че моята свобода достига до там, където започва твоята. В един момент реших, че искам с моите таланти и моите идеи да допринеса някак да карам хората да се усмихват. Затова реших, че през бизнеса и бизнес идеите мога да достигна до повече хора. Нетера, като компания вече 30 години, а Нетера TV 20, създаваме прецеденти. На къде върви света? Защото телевизиите... Това е въпрос за милион, даже милиард те долара. определят нашето съзнание. На къде върви света? Света се развива натам, на където гледаме. Няма групова отговорност. Отговорността е лична. Това не е разговор за телевизия. Това е разговор за вниманието. А вниманието, поне според мен, е най-ценната валута днес. В тази връзка искам да ви благодаря за вниманието, което ще инвестирате, за да слушате и гледате нашият много интересен некорпоративен диалог между мен, Пламен Николов, и Мая Калчева, човекът, който стои зад платформите Нетера TV и Нетера TV+. Мая Калчева е също така и оперативен менеджер, маркетинг и комуникации в Нетера. Последния да затвори вратата. Малко така се получи, да. Да, всичко това е вярно, нали? Ами да, горе-долу, основно движеща сила. Никога не съм мислила, че мога да бъда център или движеща сила на нещо, защото в нашата работа да правиш нещо сам е почти невъзможно. И ако няма хората, екипа, средата и клиентите включително, нищо не може да се движи. В крайна сметка това, което правим, е за да удовлетвори нуждата на хората. Защото иначе, ако го правя за себе си, както всъщност в началото започнах, би било хоби. Това е разликата между бизнес и хоби. Така са ми казвали. Но щастливите хора в един момент имат хоби, те са открили себе си и го превръщат в професия. При тебе така ли се получи? Аз имам много шарена история от професионална гледна точка. Когато бях млада, завършвах гимназия, се чудех на къде да тръгна в професионалния си път и разбира се, като млад човек бях така ентусиазирана. Тогава беше точно покрай промените в края на 90-те години, динамичен политически живот и аз казвам, аз трябва да уча нещо, да правя нещо, което да промени света. И така, за ужас на моите родители, казах, аз ще уча право. Те смятаха, че ще се занимавам нещо с математика, икономика. Не. И сама се подготвих, влезнах право, започнах да уча и се оказах единствена в групата, която не беше от юридическо семейство. А защо право? Защото смятах, че по този начин, като създадеме нова среда, нали, все пак контекстът е промените. След посткомунистична България, социалистически правителства в началото и ние искаме да направим нещо ново. И така, записах право, ще правя аз нов свят. Ще строя завод на живота. Участвах в студентски стачки, бихани, нали, всякакви такива динамични неща от нашата история и в един момент всички започнаха да си мислят как ще имигрират в чужбина. И аз се чудех, казвам, имиграция в чужбина, има много роднини в чужбина. Мене сякаш корена ме влече, но нямам нищо против да отида и да видя, да уча някъде, да събера малко повече опит. И така започнах да кандидатствам за стипендии. Учих малко в Open University в Будапеща, после заминах за Щатите и като се прибрах, започнах да работя за проекти за развитие на средата. Най-различни в различни държави, консултантска дейност. И в един момент реших, че искам с моите таланти и моите идеи да допринеса някак да карам хората да се усмихват. И мои приятели, които бяха в Щатите, искаха да гледат едно телевизионно шоу, популярно по това време и казаха, вие нали, в Нетера правите някакви неща, интернет, не можете ли да ни
доставите това шоу да го гледаме някак през интернет. И така започна всъщност Нетера ТВ от едно телевизионно шоу. След това станаха телевизии, които са локализирани за българи в чужбина. Някак да ги свържем с корена, защото от моя личен опит с живот в чужбина установих, че ставаш по-голям патриот, почват да ти липсват определени неща. Нали, като се прибирах в България, си носех чубрица, нали, някакви подправки, които да ми напомнят. Почнах да пея и да се събираме, нали, да пеем българска музика, всякаква, не само народна. Така че някак познавайки тая нужда, решихме да направим тази платформа с български канали, българско съдържание. Работи. Разработвахме си система вътрешно, ползвахме външни доставчици, направихме някакъв продукт. Тук се получи една дупка в твоята история. Нали, ти си така ориентирана, нали, като юрист, нали, образоваш се тази посока и изведнъж се появи Нетера ТВ. Аз не разбрах ти как стигнал до нея. Скока от правото в Нетера ТВ, той не беше съвсем скок, защото, нали, ти казах, че просто се уморих с това да се боря с нежеланието на хората в този свят да следват промените на света. Защото този свят, той непрекъснато се променя. Ние се променяме непрекъснато. И това е някаква заблуда, че всичко може да си остане такова, каквото го познаваме. Непрекъснато да ни бяга ума в миналото и да се сещаме, какви бяха, нали, добри еди кои си години, дори в собствения ни живот. И за това реших да сме на контрастно посоката. Това ли е твоето? Намери ли това, което те удовлетворява? Нали? Ти си се преместила? В професионална гледна точка, виж, да си предприемач... Това е друга сфера, да. Да, никога не съм мислила, че аз ще бъда предприемач. Нали, ще работя в сферата на бизнеса. Както ти казах, моите романтични идеи бяха, нали, да помагам на света да се променя. И докато не срещнах едно учение в живота си, което така ми напомни, че всъщност да променя света трябва първо да започна от себе си, от най-близката си среда. И то също ме свързва с българските традиции, българските корени, защото ние сме една древна нация. Наистина. И това, което носим в себе си, е голям потенциал. Проблема е, че ние не го оценяваме и не вярваме в него. И мисля, че цялата ни среда страда от това нещо. И за това реших, че през бизнеса и бизнес идеите мога да достигна до повече хора. И мога по някакъв начин да прокарам тази нишка на връзката. Защото ние сме свързани където и да се намираме. Земята ни държи, семейството ни държи, традицията, културата. И ако ние не създаваме тези връзки да ги храним, да ги развиваме и те да ни носят нещо, някак се получава една празнота. И когато има празнота вътре, има празнота навън. А пък цялото изобилие вътре в нас. И аз затова казах, че се поддадох на моето волно въображение. Аз съм свободен човек и да се самоопределя, защото като започнахме разговора, ти каза, че трябва да се представим по някакъв начин. Много ми е трудно. Ти вече го направи. Да, но някак ми е трудно да се дефинирам, аз съм само това. Защото ролите в нашия живот, аз съм сигурна, че и ти, и ти така, ако се замислиш за себе си, да, може би се определяме с определени роли. Но те са роли, защото има нужда от тях. Нали? Понякога си съпруг, баща, понякога си приятел, понякога си лидер, понякога си следващ. Ето така е. Да. Много се радвам, че така отклони разговора в тази посока, която е по-персонална. Мотото на този подкаст е некорпоративни диалози. И наистина е много ограничаващо човек да си каже, аз съм оперативен менеджер на еди каква си компания. Това е страшно ограничаващо. Ние сме всичко това.
И това, с което се самоопределяме, и това, с което не се самоопределяме, или другите ни определят. И аз мисля, че това е трудна идея. Но в бизнеса това е много полезно, поне на мен ми е много полезно да се оглеждам. Да се оглеждам в себе си, да се оглеждам в очите на другите, да се оглеждам в очите и обратната връзка на колегите, което не е непременно да се съобразяваш с това, но някак е, извинявам се за англицизма, реалити чек. Нали, понякога ние, когато има човек идеи и ги гони и смята, че знае по-добре от останалите как да ги случва, се опитваме да скъсаме въжето с този, който има нужда от нас, от нашата услуга. Бизнесът в крайна сметка съществува, защото обслужва нуждите на по-голям брой заинтересовани лица. Нали? Дали ще са потребители, клиенти, пациенти, няма значение. И всъщност това е много важно да знам и да чувам как ни възприемат. И затова всъщност избрах попрището на маркетинга и комуникацията. Защото аз имам силна позиция, силно мнение по отношение на нещата, които правим. Бих искала да ги споделя, но винаги търсим с колегите най-добрия начин как да го направим, как да говорим за това, за което сме добри. Защото нашата компания и група компании, ние не сме голяма компания от гледна точка нито на човешкия потенциал, нали, на брой хора, нито на паричен оборот. Има много по-големи компании от нас. Но това, което правим, наистина малко могат да го правят. И често пъти не говорим за това. И често пъти нашата компания, нали, се възприема от света като малкия брат на някой друг, като последен избор, като чакай да видим някаква алтернатива. И да, ние сме и това. Но ние сме също и онези, които могат да кажат на нашия клиент какво е добре за техния бизнес, не за нас, нали, какво да продадем, а какво решение може да помогне на бизнеса на клиента, за да бъде по-добър в това, което той прави. Ето сега за Нетера ТВ почнах да ти разказвам. Първо почнахме с едно шоу, после телевизионни канали, после преди COVID, 2017 година. Много преди това аз имах тази идея да създадем пространство за българско съдържание онлайн. И общо взето това беше като анатема в индустрията. Продуценти, режисьори, актьори се убиваха да ме убеждават, че това, което аз предлагам, е абсолютно непостижимо. Че единственият начин да се разпространява съдържание през кино и евентуално телевизия и да правим платформи за онлайн достъп е нечувано. Години ми отне да убеда индустрията, след което изведнъж, като видяха, че става, нали, повече събраха в България повече хора събраха така смелостта да кажат това и аз мога да го правя, което е чудесно. Защото Нетера като компания вече 30 години, а Нетера ТВ 20, създаваме прецеденти. Наистина. Създаваме прецеденти, създаваме пример. Мога да изреда много фирми, които са започнали от нас или са копирали това, което правим, и аз много се радвам. И пожелавам на всяка една от тях успех. Защото ако няма от бизнес гледна точка, ако няма конкуренция на пазара, няма развитие. Нетера ТВ Плюс, нали, тази платформа, която направихме за филмово съдържание, за мен е много вълнуващ проект. Защото първо, че създадохме прецедент, започнахме, продуцентите на възвишение ми повярваха и някак на шега така казаха, добре, дай да видим какво ще стане. И започнахме полека-лека да качваме най-разнообразно съдържание. По време на COVID
се сетих, че всъщност можем да помогнем на филмовите фестивали, които иначе са физически събития, а пък кината бяха затворени, хората бяха затворени. Не може да си мислим само за болести и нали, как ще дойде края на света. Той ще си дойде така или иначе. Мисля, че някой беше казал, че най-сигурното нещо в този свят е смъртта, така че нали, не е това. Но само като си фокусиран върху това, живота губи цветовете си. И тогава предложихме на различни фестивали и Master of Art на Ютицин беше първия, който откликна и каза ми, добре, дай да видим какво ще стане. Така че аз съм искрено благодарна. Искрено благодарна съм на тези, затова ги споменавам първи хора. Иван Дойков, Виктор Божинов с Възвишение, Най-Ютицин с Master of Art, които някак така скочиха, като казах хайде и те казаха ми добре, хайде, нека да пробваме. Харесва ми да работя в партньорство. Сега имаме ново партньорство. Последните години... Вие приютявате фестивал, нали така? Той се случва онлайн на вашата всъщност платформа. създадохме съвсем нова услуга, защото до тогава платформата ни не беше замислена нали, да прави фестивал, да продава билети, да събира едно съдържание за по-дълго време на едно място. Така че създадохме съвсем нов продукт, за да могат фестивалите да съществуват. И нашето партньорство, нали, повечето от най-големите фестивали в България са наши партньори и работиме заедно. И казвам заедно, защото когато работиме заедно, ефектът е различен, резултатът е различен, удовлетворението е различно. Много ми се иска нашата индустрия и кината, и другите платформи за разпространение, някак да видим силата в кооперативността. Защото когато си помагаме, понеже нашия бизнес, телеком бизнеса, той работи на този принцип. Понякога ти си доставчик, понякога си клиент на една и съща ответна страна. И тази помощ, взаимопомощ, дава възможност на средата да расте неимоверно по-бързо, да се развива, да внася иновации в това, което прави, да подава ръка и да издърпва хората наистина да растем. Това е едно много ценно качество на човешкия ум. Непрекъснато да расте, да се развива, да се адаптира. И може би заради това съм толкова запалена по отношение на технологиите. Защото технологиите ни дават тази възможност. Ако не крила, поне ни дават някакъв устрем и способност да приложим нашите идеи на практика. Вие сте пионери в това, което ми казваш, че правите, нали? Няма други. Пионери сме. Ние в много неща сме пионери. За телевизионни фестивали, за кинофестивали няма, за телевизионна услуга, разбира се, че има. И аз, както казах, бизнесът се развива и сигурно ще дойдат нови. И няма лошо в това. В това, но това, което правим, никой не може да ни го вземе, защото наистина фокусът е как да направим средата ни по-добра. Как да направим света около нас наистина по-шарен, така че цветовете му да излезнат. Звуците да ни обогатяват, децата ни да растат, вярвайки, че те заслужават да се наричат българи, а не да пътуват по чужбина и като ги питат откъде сте, и те да кажат от една европейска държава. Каква е обратната връзка от зрителите? Как възприема българина това да гледа една позната ми се обади и каза: майче, аз ти се обаждам, защото те познавам и искам да ти кажа, че съм много благодарна. Изгледах всички филми от последния фестивал, който най-доброто от Синелибри сме пуснали, защото наистина качеството на съдържанието, което качваме, е подбрано. Мога да кажа, че това, което ние предлагаме в нашата платформа, не е поп-култура. Ние предлагаме европейско кино, предлагаме, освен българското съдържание, фестивално кино, което изисква повече фокус. Документално кино. Имаме много... А кой прави селекцията?
Имаме си малък екип, който, и като казвам малък, са 2-3 човека, нали? Не е голям екип, който подбира съдържанието. И също, както казах, разчитаме на тези партньорски отношения, които имаме с фестивалите. Трудно е да трансформираме бизнеса бързо, но това пък го прави интересно, защото винаги търсиме за нови начини. Да, това със сигурност е иновация, това, което правите. Но при човека и при българина няма ли този инстинкт да гледа кино в кинозала и той да си държи, да си го види там? Аз бих казала, че в човека има инстинкт да гледа кино, където му е по-лесно и ако е възможно, безплатно. Особено в нашата среда. Нали, много дълго време го хранихме това. Да. Аз мисля, че гледането на кино в кино, в традиционно познатото кино, в киносалона и гледане на кино онлайн удовлетворява различни нужди. И едното не изключва другото. В никакъв случай. Но аз мисля, че не трябва да отричаме технологиите. И това е нещото, което ние се опитваме да правим през примера, който даваме и през бизнеса, който управляваме. Защото в днешно време света, нали, е променен, той е различен и не винаги имаш време и възможност точно в този час, в този ден да отидеш да гледаш на кино. Или може би нямаш тази потребност. Може пък да искаш да останеш в къщи с приятели, с близки, да пуснеш нещо качествено да гледаш. Може да си имаш много вече съвременни хора си оборудват в къщи си правят домашно кино. Да, защото смарт телевизор, добра озвучителна система, удобен диван или нещо, на което да седнеш. Няма кой да ти мляска, няма кой да ти говори на главата, няма кой да ти шътка, защото и такива, нали, има, като влезнеш в киното. Но това с пуканките е ужасно. Затова спрях да ходя на кино. Не мога да понасям някой да хрупа до мен пуканки като кон. Това аз съм ставал и съм си излизал по време на страхотни филми. Виж, културата може да се потребява по различен начин. Киното храни красотата и културата в нас. И не можем това да не го развиваме в себе си, в децата си. И за това смятам, че трябва да се случва по различни начини. Защото съвременните деца много трудно издържат да седат 2 часа, 3 часа. Забелязал ли си, че последните няколко години мейджор студията, филмите, които вадат, са по 2 часа и половина плюс, 3 часа, 3 часа плюс. Аз мисля, че това, колкото е хубаво, нали, за да развиеш образите и да развиеш историята от тази гледна точка, толкова може да бъде изкучно за младия човек, който технологиите го тренират да не задържа дълго вниманието си върху нищо. Да. И това, според мен, е проблем за съвременния свят. Липсата на внимание. И нуждата непрекъснато умът ти да подскача от тук там, да започваш нещо и да не го довършваш, да мислиш, че имаш свободата и времето да го завършиш по-нататък. Но никога не знаеш, защото светът толкова бързо се променя. Да гледаш кино в къщи удовлетворява тази друга нужда. Можеш да искаш да си дигнеш краката, може денят ти да е много натоварен, може да си в такова настроение. Може пък да искаш да обсъждаш това, което гледаш. И така. Вие така чувствате ли се, че изграждате този нов навик в съвременния човек или вече го има? Определено създаваме нови навици и нужди и дисциплинираме нашия потребител. Да, защото когато се появи нов продукт или услуга, този, който предлага този продукт или услуга, вече започва да изгражда навици в тези хора, за да го консумират, защото може да има конфликт и вие сте, може би, в тази буферна зона. Да, и съм много доволна всъщност, че
все още имаме тези нови идеи, които да ги предлагаме, за да се налагат да образоваме пазара. А каква е разликата между Netera TV и Netera TV+? Това са две различни платформи. Ами всъщност са две различни услуги. Netera TV е абонаментна услуга, тя е IPTV платформа. Телевизионно съдържание, различни канали, за които можеш да се абонираш на месечен, 3-месечен, 6-месечен, едногодишен план и да имаш достъп до телевизионно съдържание. И този достъп може да се случи през различни устройства. Имаме апликейшени за смарт телевизори, за телефони на различните сторове, за компютър, нали, можеш да си го гледаш на компютъра по всяко време, по няколко устройства с един акаунт. И тази услуга, тя си е абонаментна услуга и е нещо, което можеш да си го ползваш заедно с семейството. Netera TV Plus е платформа за видеосъдържание при поискване. В тази платформа няма нужда от абонамент. Можеш да ползваш отделните филми, да ги наемаш и да си ги гледаш отделно. Да, можеш да си купиш... да наемеш филм? Плащаш си за определен период. Нали? Не е като да си купиш нещо и да си го прибереш в библиотеката, ами си купуваш достъп до съдържанието за 48 часа. И си го гледаш в този период. Можеш да си купиш достъп до фестивал. И да си купиш 1 билет, 3 билета, 10, всички. И като си купиш достъп до фестивала, можеш да гледаш за периода на фестивала, който вече не е 48 часа, ами обикновено е 3 седмици, 1 месец. Можеш да гледаш съдържанието, за което си платил като бройки. Ако си купил 3 билета, а пък фестивала е 20 филма, можеш да си избереш за този период, който е фестивала, 3 филма, които да гледаш. Вие сте частен бизнес, а всъщност доставяте култура благодарение на модерните технологии. Вие сте иноватор. Нали? Това би трябвало да го прави държавата всъщност. Нали? Тя е тази, която трябва да донесе културата до хората. Вие сте доставчик на култура. Правилно ли разсъждавам? Така е, да. Така е, но аз ще те спра за малко по отношение на държавата. Държавата има много отговорности. Съгласна съм. Държавата е тази, която трябва да създаде средата. Но защо да не може различни организации, бизнеси да допринасят за развитието на тази култура, образователни структури. Нали? В този смисъл смятам, че аз пак с моята идея за кооперативност. Ако ние си сътрудничим и помагаме на държавата да мисли за това, което е важно, т.е. да мисли за средата, да определя средата, да създава възможности и условия, за да може средата да се развива, тогава културата ще може да достига до повече хора. Знам, че е много важно да има държавно финансиране, за да може до голяма степен различните културни проекти да се случват, защото те рядко, особено в България, могат да се развиват с частно финансиране. Малко са тези, които се умяват да го правят. Но също бих насърчила хората, които създават култура. Или да си наемат, или да се сдружават с онези, които могат да им помагат да развиват дейностите си като бизнес, или пък да се учат, да мислят в посока как да правят от своите културни инициативи активен бизнес. И то е не за да правят милиони и да правят пари, а за да могат да достигат до повече хора, да не остава културата като нещо, като някакво елитарно преживяване или като архаично преживяване. Това ми е много ми е страшно, защото понякога
творците се затварят в собствения си свят и някак губят връзката с какво се случва извън техния творчески свят. И затова смятам, че е полезно да може да се партнира и да се развиват тези кооперативи, защото съм далеч от мисълта, че твореца може да бъде всичко. Пенкилер, когато човек се опитва да бъде пенкилер, не се случва, да може да прави всичко. За това са партньорствата. За това са тези възможности. Ти си творец, твоята сила е да твориш съдържание, а аз съм с повече бизнес опит и такъв ум. И мога да си помисля как твоя потенциал мога да го свържа със света навън. Има такива функции в нашата културна сфера, които липсват. И някак, като кажем бизнес, често пъти в творческата и културна среда това се приема като мръсна дума. Обаче тя не е, все пак това е живота. Има нужда човек като твори да бъде по някакъв начин, не той да е предприемач, но да бъде... Поне да мисли така. Поне да мисли да така. Получава ползите от своето творчество. Тук напоследък четох една статия за Ван Гог и си припомних, той при живе продал една картина. И всъщност ние сега се наслаждаваме на това изкуство, което е създадено толкова отдавна. Този човек е страдал и е бил беден и не е могъл да се храни от изкуството си. Не е могъл да се продава, сега да го кажем. имаме, вижте, затова е връзката между технологиите и културата. Сега пък имаме цялата информация, той тогава не е знаел как. Сега пускаш си в YouTube и веднага могат да те научат как можеш да си помогнеш за нещо. Включително като си купиш нов електроуред. Вместо да четеш инструкции, вече някой ти е направил видеоинструкции. Майя, това, което правите е страхотно, но не сте ли едно малко островче в океана на нашата държава? Имам предвид това, че масово хората, които правят изкуство, го смятат за някаква елитарна дейност, която наистина те просто я правят, правят се някакви филми, гледат ги 3 души и така нататък. Това звено, твореца да гледа на себе си като предприемач. Аз произвеждам нещо, аз съм творец. Не искам да продавам краставици, искам да правя филми. Не искам да мога да се издържам от тях. Искам да направя така, че да ги видят повече хора. Искам това да е мой актив във времето. А това нещо въобще съществува ли като мислене при нас? Това е вие, което го имате като мислене, не трябва ли да минат 50 години, за да е масово? И това не трябва ли да се преподава? Това не трябва ли студентите в надвис да се обучават на този начин на продуцентство? Даже в предварителния разговор с теб говорихме за агент, че творците на Запад имат агент. Тази длъжност тук въобще не съществува. Аз затова казах, че липсват такива функции в нашата културна среда. Вие сте като една бяла лястовичка. Виж, аз не съм продуцент и не искам да звучи по този начин. Да, смятам, че съвременните творци и не само младите творци, докато учат в надфис, нов български, не знам, или някакви школи, но и по-възрастните творци трябва да развиват уменията си, да представят себе си по-добре и да реализират съдържанието си по-добре. И това е нещо, което наистина е като мисия и понякога се чувствам като тези мисионери, които са обикаляли света, за да разнасят Божието Слово. И аз така се срещам с различни хора и казвам, добре, сега дай да видим какво можем да направим, как филмите, които сте създали, могат да достигнат до повече хора. И това също е нож с две остриета, защото често пъти моя опит показва, моя опит може да бъде много ограничен, затова не искам да засягам никой, но такъв ми е опита. Често пъти се е случвало хората, които имат право върху даден филм, съдържание, и те са го дали на
на една телевизия да го излъчва и не знаят нито какви права са им продали, нито за какъв срок, нито какво ще се случи със съдържанието. Нали, те са си изключили някакъв договор, взели са едни пари и всичко приключва. Даже ми се е случвало да не могат да намерят копия на филма, нали, веднага и да почват да търсят къде е сложено това, къде е сложено това. В този смисъл си мисля, че нашата културна среда търпи развитие, нали? Търпи образоване. Технологиите не са страшно нещо. Ама дори и сега, нали, ние се снимаме с камери, микрофони, след това видео се обработва по някакъв начин. Цялата киноиндустрия използва много технологии. Често пъти чувам това. Аз не съм добре с технологиите, не знам как да работя с технологии. Добре, намерете си, ако вие не знаете, намерете си подходящите хора, екип, партньори, които знаят и могат да го направят. И ние сме такива. Наистина, аз винаги подхождам много открито към всеки, който идва при нас. И се надявам, че можем наистина да променяме средата, като се развиваме в посока на това как съдържанието, което толкова талантливи хора правят, и не само в България, защото ние сме правили и фестивали за късометражно кино, в което участват хора от цял свят, млади хора. Така че всеки търси начин, нали, да се изяви и неговото съдържание да стигне до повече хора. Но се надявам, че можем да бъдем възприемани в очите на творците като доверен партньор, като хора, които искат с тях да правят неща. Защото аз не съм магазин. Това, което Нетера ТВ и Нетера ТВ Плюс не е магазин. Нали? Не е нещо, което просто да изложиш на един щанд и хората те идват и да си го вземат. Търсиме начин как да го направим по-лесно за хората. Искаме да ти е лесно. Искаме като чуеш за помилване на Сорентино и да искаш да го гледаш, да можеш да дойдеш и с максимум 2-3 клика да можеш вече да седнеш и да го гледаш. За това е технологията. Търсиме начин как да го направим лесно за клиента, да не мисли твърде много, да няма нужда от кой знае какво технологично образование, но това е за потребителя. За твореца обаче смятам, че има по-големи изисквания от гледна точка на това да се развиваме, да знаем, като произведеме нещо, как да му създадеме пътека и живот. Какви са прозорците на пазара. Нали, този филм, нали, първо има фестивални права, театрални, нали, в кино, за кино, после за онлайн платформи, после за абонамент за онлайн платформи, после за телевизионно разпространение. И то е един по-дълъг период. И когато ти си автора и управляваш тези права правилно, имаш възможност да реализираш продукта си, а не само да разчиташ на финансиране от държавата. Защото често пъти така се случва. Продуцентите при нас са просто едни хора, които работят дълго време помежду си. Нали, те са, как да кажа, един затворен кръг и те просто взимат пари от държавата. И в това се изчерпва цялото продуцентство от 90%, нали, в България. Такова е статуквото. И то, според мен, трябва да се разбие, трябва да се разруши и да се вкарат тези нови идеи, които ги прокарвате вие като култура, за да може да тръгне някаква лавина и да промени въобще цялото това обществено мнение. Защото в момента статуквото е такова. Да. Обаче аз виждам големи промени. За тези 20 години, които сме работили на този пазар, виждам промяна. А вие самите стремите ли се вие да създадете продукция? За продуцентство и създаване на собствено съдържание мечтая си. Обаче, като виждам колко много талантливи хора има, които могат да правят това,
Не знам, още като че ли не ми е озряла главата до това да кажа, добре, и ние ще си правиме собствена продукция. Както ти казах, аз много Взимате вярвам... талантливите хора и Да, много работите вярвам. заедно. Защо се отделихте? Да, в партньорство. Това исках да ти кажа, че аз понеже вярвам в това, ако някой проект видим, в който има потенциал, можем да го развиваме заедно. Не го изключвам това като възможност. Но не е планирано за сега. Още не сме се срещнали с проекта. Как е целият механизъм на взаимодействие между Netera TV Plus и твореца и продуцент? Нашата идея беше да създадеме, ползвайки технологиите, една прозрачна среда. И ти като продуцент или собственик на съдържание, като си дадеш съдържанието, да видиш неговия реален живот. Да видиш колко човека го гледат, по кое време на деня, какъв е техния профил, колко време гледат твоето съдържание. Склонни ли са да платят една или друга сума. И базирайки се на тази статистика, чакай само да ти кажа, понеже аз идвам от бизнеса, аз съм аутсайдър за киноиндустрията, така да се каже, или бях тогава. Сега вече не мисля, че съм аутсайдър, защото я познавам отвътре. Не знам дали добре, но достатъчно добре. И когато създадохме тази идея, може би затова някои си мислят, че съм наивна. И направихме тая платформа да създаде тази прозрачност. Между другото, статистиките, идеята за тая платформа са също приложими за Netera TV, за телевизиите, каналите, които се слагат при нас. Аз всеки път им казвам, вие може да имате директно наблюдение. Колко човека ви гледат, откъде ви гледат, кои са предаванията, които ви гледат. Не да използвате агенции, но това е конюнктурата. Те казват, нас това не ни интересува, защото те са свикнали да се договарят по определен начин. Ти ще ме излъжеш колко потребители имаш, аз пък ще си направя моята сметка, тук ще направим една сделка и ще ти взема парите, защото така мога. Защото така е работил света до сега. Но технологиите дават тази друга възможност. И това е, което искам да кажа и на творците. Защото можете да ползвате статистиката от гледането при нас на вашето съдържание и да можете да си правите планове за бъдещо съдържание. Да знаете, ако имате повече творчески идеи, да изберете тази, която ще говори на вашите потребители, защото в крайна сметка изкуството, то не е самоцелно. Имаш обратна връзка. Искаш някой да гледа това, което ти си направил. Колкото и елитарно да го правиш, винаги искаш да имаш публика. И добре, тя да плати. Иначе, ще си го правиш вкъщи като хоби. Аз затова казвам, че разликата между хобито и бизнеса е, че това, което правиш, удовлетворява нечия чужда нужда също, освен твоите. Това беше идеята. И някои продуценти или някои телевизии през това време на нашето съществуване са се интересували, но това не е основна движеща сила. Някак тази прозрачност, понеже е външна за конюнктурата на индустрията, не е най-привлекателното или желано нещо. А пък наистина това за мен е ценност. Аз като маркетолог и като комуникатор, за мен е изключително важно да получа тази обратна връзка, за да мога да базирам бъдещите си планове върху данни. И затова смятам, че това е ценно. От гледна точка на продуцентите. Не от гледна точка на потребителя, а на продуцентите. А как печелят продуцентите, когато техен филм се излъчва по Netera TV+? Те си печелят по-голямата част от цената за достъп до филма. Процент? Отива директно за продуцента. Това иска да говорим за този затворен кръг, че вие сте платформа, предоставяте видимост на техните произведения, това, което каза ти, че самият продуцент получава много точна обратна връзка, кой го гледа, на каква възраст, по кое време и така нататък, той може да си направи своя извод. Какво да е следващото му произведение, ако види, че
това е хванал тема, която е вкусна за обществото. Нали? Това е безценна обратна връзка, но в същото време той прави бизнес. Той печели чрез вас. Нали? Вие го разпространявате, затваря сте целият бизнес кръг, нали така? Ами да, ние сме канал за разпространение на това съдържание, да. И то е различен канал от това да си в киното или да си в телевизията. Да, и това говорихме, че мисленето на продуцентите масово е, че те произвеждат един филм, взимат парите като субсидия, той минава еднократно и всичко приключва. Нали, той аз искам да кажа и нещо друго, нали, за отговорността на потребителя, нали, на този, който гледа съдържанието. Защото това също се подценява и хората някак много искат да гледат безплатно съдържание. Трябва да е безплатно. Търсят да е безплатно. Без да си дават сметка, че наистина много усилия са вложени в това съдържание да бъде създадено, след това да бъде разпространено по определен начин. И аз мисля, че имаме развитие в България. Голяма част от пиратските платформи нали, се гонят и се затварят даже на международно ниво, но докато не култивираме в себе си нуждата да допринесем за тая култура, да знаеш, че тези 2 евра, 10, 15, дето ги даваш за билет, го правиш с ясната идея, че голяма част от тези пари ще се върнат при тези, които създават нали, произведението. Че ти всъщност си една забравена дума, меценат до голяма степен на творчеството. Ето това мислене, ако можем да храниме в себе си и в хората около нас. Аз често пъти чувам, за съжаление, нали, става ми обидно и неприятно, хора, които имат много повече пари от мен. Нали, имат много повече възможности от мен и избират да си свалят нещо от пиратска платформа и да го гледат. Защо? Навик, да. Изработен много добре всъщност, във времето. По този начин, плащайки си за да гледаш това съдържание, ти помагаш на авторите. Даже не знам човек, който сваля съдържание от пиратски сайт, дали в неговото съзнание се появява думата, че той е крадец. Това е крадец. Крадец е, да. Идва ли краят на ефирните телевизии? Този въпрос от 20 години са бистри. И аз всяка година хода на едно събиране на кабелните оператори. И всяка година това е края. Нали? Идва края, обаче хората продължават да гледат. Като края на света. Това ми напомня за притчата на Мойсей и нали, как са се въртяли 40 години. Да не знам, със сигурност гледането на телевизия по начина, по който се е случвало до сега, му е дошъл края и хората потребяват това съдържание различно. Но също така заради това, че сме заляти от информация през всякакви канали и социалните медии, най-различни начини намират да ни сервират съдържание, мисля, че хората почват да се задъхват и почват да искат някой да им структурира съдържанието. Ние заради това имаме една рубрика, която се нарича избор на редактора. Понеже е много съдържанието и платформата Нетера ТВ е фокусирана, се развива около съдържанието, не около каналите. Това също създава предизвикателство малко в средата и в нашите потребители, защото по-възрастните, които са свикнали да гледат телевизия, те искат да са им каналите, нали, програмата, каналите да могат да си цъкат по програмата, защото така са свикнали. Да. Съвременните хора обаче изобщо не са свикнали да има програмиране на съдържанието. Нали? Тяхното програмиране е стрима или таймлайна в социалните медии. Така че да, мисля, че ще дойде края на
гледане на телевизия по начина, по който го познаваме. И не мисля, че телевизиите ще изчезнат толкова бързо и толкова в близко бъдеще. На къде върви света? Защото телевизиите... Това е въпрос за милион, даже милиард те долара. определят нашето съзнание. На къде върви света? Човек прекарва 1/3 от живота си пред Ти наистина смяташ, че аз съм философ. Ами Къде света върви натам, на където човечеството гледа. Натам върви. Аз, понеже винаги се обърквам, GPS като ми казва, сега завийте наляво, сега завийте надясно, защото моята ориентация с ляво и дясно е объркана. И си казвам, що не казват сега завий натам, сега завий насам. И света се развива натам, на където гледаме. И ако насочиме погледа в посоката, в която искаме да се развиваме, ще се развиваме натам. Това е много философски отговор. И всъщност не е ли бягство от отговора това? Не. Защото няма отговор всъщност. Не, аз да ако знаех, че няма отговор. Тогава, ако знаех на къде върви света, просто щях да чакам за тъгъла, да дойде до там, докъдето аз съм решила да скоча и в своя блясък да се явя в света. Това е, знаеш ли, чакай, пак философски ще ти отговоря, но по по-практичен начин. Свързано е с темата на това, как всичко се променя. Толкова са много различни условията в света, които непрекъснато се променят, че не знам дали има някой, който знае на къде отива света. Виждаш тенденции. Има много специалисти, експерти, философи, икономисти, политици, които казват баячки, месии, които разказват на къде ще се развие света. Но дали наистина се развива натам, зависи от всеки един от нас. Наистина, колкото и да наивно да звучи, зависи от всеки един от нас. Ако пееме в хора на тези, които ни определят на къде се развива света, ще се развива света натам. Затова го казах така, на където гледаме. Много е красиво това, което каза. И много се радвам, че Аз много силно вярвам. Много силно вярвам в това. Че всеки един от нас допринася за това на къде върви цялата ни общност. Нали, в случая нашето хора общество. Мислят от твоето обкръжение по този начин? Да ги броя ли? Процентно Трябва ли така. да ги Ако са 100 души, не. Колко души от тях мислят по този начин? Не знам. Аз имам много шарена среда и съм много благодарна на приятелствата и на познанствата, които имам, защото те ме развиват непрекъснато и ме предизвикват. И със сигурност имам много критици в моята среда, които не смятат така, но аз поддържам връзка с хора, които имат този устрем. Трябва да храниме тази идея, че от нас зависи. Може би правото ни е дало тази основа. Няма групова отговорност. Отговорността е лична. Тръгнах в тази тематика, защото този, който предоставя съдържание на обществото, той носи отговорност, той го възпитава по някакъв начин вече. Нали? Той е поел отговорност. Така е. Имаш много по-голямо внимание и по-голяма отговорност. Да. И от тази гледна точка сещам се за един разговор с Хачо Баяджиев. Казвам, Хачо, телевизията манипулира ли хората? Нали? В моята си наивност, като по-млад човек. И той вика, ти вред ли си, как мога да ме питаш такова нещо? Естествено, че манипулира. Въпросът е каква е посоката. Тоест манипулация винаги има. Ако манипулацията означава да водиш в определена посока мнението на другите, всички медии, всички публични личности, книгите, филмите, дори нашия разговор е форма на манипулация, защото моделираш по някакъв начин, искаш да поведеш тези, които те слушат, гледат, възприемате по някакъв начин в дадена посока. Проблема е,
че ние си създаваме определена представа за значението на думата манипулация. И тя е непременно негативна. Да. Нали? Големите демагози в света, в политиката, от най-древни времена, са велики манипулатори. Обаче всяко дете е майстор в манипулацията. Но ти не казваш, това е лошо, нали? Защото то е свързано с оцеляването. Според мен основният проблем е в това как преработваш информацията, която стига до тебе. Пак е свързано с личната отговорност и личната свобода. Често пъти забравяме, че моята свобода достига до там, където започва твоята или на другия човек. И много често се възползваме от тези отношения. Понеже аз имам по-голяма зона на влияние, значи моята свобода е по-голяма от твоята свобода. Не е така. Но факта, че ти позволяваш моето мнение да завладее твоето, е твоя отговорност. Тогава, нали, аз искам ти да ми вярваш, аз искам ти да ме следваш. Така ли е? Обикновено лидерите това правят, нали? Аз правя неща, казвам неща, за да може да ме следват другите. Но доколко този друг човек позволява, е негова отговорност. И телевизията в този смисъл има много по-голяма зона на влияние. И това всъщност, според мен, е проблем на съвременното общество, защото не е телевизията, нали? Социалната медия, алгоритмите, които се създават в нея, са много по-опасни, отколкото телевизията, защото телевизията все пак е по един или друг начин регулирана среда. Нали? И тя е подложена на някаква форма на контрол. Докато социалните медии е нерегулирана среда. И алгоритъма на някой, който е решил, че това е най-добро за потребителя, решава какво е твоето мнение. Защото те работят на принцип, в който ти няма съпротивителна сила. Теб те следват само хора, които смятат и мислят като теб, и ти следваш само такива. И не виждаш различното, което ни прави света по-беден. Ума ни прави по-беден. Защото когато има разнообразие от мнения, когато има противоположни позиции, има развитие. И затова сега се образуват, аз виждам в съвременния свят, тези тенденции, тези течения на екстремност. Най-здравословния живот. Нали? Това е клеймо. Излизат някакви изследвания, които непрекъснато поддържат моята теза, че аз трябва да живея здравословно и само този начин е най-добрият начин за здравословен живот. Или пък някаква друга теза, друга тема. И затова си мисля, че манипулацията можеш да я гледаш, нали, така и така. Да. Тези, които имат по-голяма зона на влияние, трябва да носят тази отговорност и да знаят, че това, което правят, това, което казват, не остава без резултат. Затова си мисля, че е много полезно човек да си припомня закона за справедливостта. Ако аз правя нещо, което смятам, че е несправедливо спрямо мен, не трябва да го правя спрямо другите. В източните култури се нарича закона на кармата. Всяко нещо, което правиш, поражда последица, така ли е? Всяко нещо, което правиш, поражда последица. Което казваш, което си мислиш, има последица. Това е нашата отговорност, да виждаш какъв е ефекта от твоето поведение. И когато ти не можеш да го видиш, трябва този отсреща да те коригира. Нали? Това е корективната функция на всеки един от нас, когато живеем в общност и общество. Винаги задавам един много прост въпрос. Защо правиш това, което правиш? Защото като се събудя сутрин и се усмихвам. Защото това, което правя, ме вдъхновява и виждам, че вдъхновява хората около мен. И виждам, че помага.
Както казах по-рано в нашия разговор, аз вярвам в това, че културата трябва да се храни в обществото и в хората. И не е само прагматичното, онова, за което трябва да се грижим. Трябва да се грижим за духа. И трябва да развиваме културата, за да можем този потенциал, който нашите прадеди са ни завещали, да можем да го разгръщаме и да го развиваме. Иначе ще бъде похарчен на празно. И вдъхновяваме наистина това, което правим. В началото на разговора тръгнахме, нали, с твоята история преди доста време, когато ти си търсила своя път. Искала си да го подобриш този свят с нещо. Получава ли се до сега? И всеки ден. Мисля, че всеки ден.